пари, бе. Какви герои Аз са? много за по-голям съм плюс, да. Тези хора са били герои. Това е. И табу. Не се забавим, тези бутнат естествено. Табу. И какво правят? Има лична страст. Плачат. Така Ама- се стопляш в студа. Ужас. Телата им са топли, а апетитът голям. Време е за среднощната плодова мисия. Тази вечер хиляди други жители на Америка, като Мато и Елома, ще нападнат сметищата. Фриганизмът се разраства. Малка армия от активисти живее от отпадъците на обществото. Да заключваме и да тръгваме. Хайде. Контейнерите на този ъгъл често са златна мина за плодове. Да видим Ако си готов да копаеш надълбоко. какво намери. Тези са хубави. Тази вечер има много зели. Има много цели тази вечер. Стой, контейнерът е мой, а? Аз съм ужасен от това същество. Но сега то се прави на умряло.